Детски комплект с динозавър Тирекс. Комплекта е блуза с къс ръкав, тънко памучно трико с щампа и къси панталонки, също от тънко памучно трико, отново с щампа. Панталонките са с ластик в кръста, без джобове и връзка. Комплекта се предлага в син вариант и в зелен вариант. Размерите на комплекта са от 3-4 до 9-10 години.